специално включване за всички фенове на MLB-ста. MLB панел, приготна. Аз съм фанал топка за американски футбол. Ако искаш да се пишеш да тренираш американски футбол и ти, ела при софийските булдозери. Yeah. Ей, това ли са те? Левите хора. Я да ги видим. Това са булдозерите. Ох, вижте какви неща има на Game Evolution, приятели. Погледнете само. Уникална шатра. Отново шатра. Вижте как хората играят. Твоята любима игра. Обичат настроението. Уникална е, когато си на събитие. Погледнете тези млади хора. Леле. Усещането е уникално. Направо. Как хората играят. Обичат. Ето го. Иха. Леле. Тие са много, много силни. Много яки. Така е, когато си на събитие и се радваш, че приготвен. Уникално е. Повете само как хората играят. И резултатът е 4 на 3 след доброто начало с Пленгоя, бе, абсолютно изгърняване. Не си ли към Кална, брат. Свинто Павка. И 5 на 3. Цял да е свидетели на такива блокови серии от точки. Първо един отбор.